Значи в момента на най-обикновен. Да. Гайковерт с максимална скорост. Може да избираме скорост. А примерно пак ли я запазва така на първа, на първа е най-силна и на там вече намаля или обратно? Примерно четвърта. При обратно въртели или какво? Примерно четвърта ли е най-силна? Не, четвърта е най-силна. Най-силна, ага. Сега даже е по-бързо. А в момента на каква скорост е била? На автоматик мод, на автоматичен. Това където е първоначално тръгва. Другия вариант е, ако го сложа тук, то ще тръгне сега с максимална скорост. Ще не е такъв, защото... Пайде. Даже... Безчетков е. Това е еквивалента на 148 с една съща, малко е по-мощен. Има 4 мода. 148 има 3 мода. За скоростта. За скоростта, да. 140, значи остават те и 3 мода при 148. Този има T4 и автоматик мод. А следващото модело имаше ли на този 171? Това е най-малкото. Това е най-малкото, 175 Нм. Като мощност, като примерно аз даже с него без проблемно вкарвам доста по-дълги. Значи в рамките на 20-22 см, зависимост от дървесината, зависимост от резбата, зависимост от много фактори, обаче принципно се справя с повече. Давай! Виж на кой мод си само сега. Тази големина. Да, те са относително.